Слушай, маме! Аз ще ти казвам на къде да вървиш, не ти на мен! Разбра ли? Или те пускам е тук по дирето и умирам тук някъде, това е. Уау! Holy fuck! Какво става, банда? Часа е 7:30. Аз съм поел на път. До мен, както виждате, моят верен другар Пескито. Отивам в момента да зареда и сега ще ви покажа какво се случва отзад. Така, ето какво е положението тук. Работи много натясно, между другото. Пескито съм го упаковал много добре. Моторът е тук, инструментите са тук, имаме гориво, може да пътуваме. Значи обяснявам ви набързо какъв ми беше филма. Имах проблеми с ремаркето, както виждате не можах да взема ремарке. После имах и проблеми с GPS-а и не бях сигурен дали на последно пак ще мога да дойда. Обаче за всичко имаме решение и накрая се оказва, че една година по-късно пак отиваме на същото място, защото имаме сметки за разчистване от миналия път. И тази година също ще присъствам, искам да съм там. Както виждате, намерих начин за всичко, пътувам и ще се видим направо като пристигна да ме сценя приятелчета. Така, приятелчета, тук сме, стигнахме, мотора е сгубен, много яко, енергията е много висока. Сега ще се облика, ще се подготвя и отиваме към старта.
Добре ли? Ай, майка ти деба! Какво стана, пича? Ютубър. Няма веригата се намотава тук вътре и няма вадене. Един час седя горе. Ужас. Между другото, миналата година аз ей до тук изкарах и това беше. Точно ей до тук. Само ще да повръщам направо. Мамка му, изгубих се. Дано някой мини да го фана, защото отдей се върта като муха без глава.
направих едно брато. Колко се радвам, че някой се показа просто. Густо. Не знам. Голямо спускане, голямо нещо. Пак си намерих някакво братенце, поне от моят клас. И сега съм сигурен, че пътя е верен. Банда, пак ти жегата, почнах да се уморявам, даже бая почнах да се уморявам, ама не мога да остана от тук, трябва да избутам и до края. Ох, тегаво, тегаво. И жегата ни помага. Oh my god. Опа! Baby! На едно кръв съм. Българио! Трябва да сме някъде близо до финиш, просто защото ще тръкна една снимка и продължавам. Оле, цялото ми почва да сдава багажа. Не да го сдавам, жегата много ме умори. Много ме умори жегата. Голямо копеле си тия.
Fuck! God damn, fine! Не знам какво стана. Нямам толкова енергия, че да го осмисля сега. Искам да свърша. Искам да видя финиша. Искам да пия нещо студенко. Бах ти пепелта. Оле, това беше близо. Няма спирачки, батко, няма нищо тук, гледай. Ни лови. Ай, още малко. Още малко, моето момче. Приятелчета. О, е. Да ви покажа, много бързо минах през финиша, не успях да пусна камерата. Ама го направихме. Направихме го. Приятелчета, ето че се прибрахме, всичко е точно. Минахме финиша, прибрахме мотора. Много се уморих, много топло, ама трасето беше много яко. Много яко каране като цяло направихме. Единственото, което най-много ме радва е, че финиширах, защото миналата година така и не успях да финиширам, това е най-важното. И другото нещо е, че мотора е напълно здрав, както виждате, защото миналата година имах малко проблеми в края. Но този път, както виждате, мотора е топ и се представя много добре, особено с всички работи, които му направихме. Показа точно това, което трябва да направи от това, което му дадах. И то ми върна също като удобство и като вярна работа, за да финишираме както трябва. А между другото, както направих и мотора, също така си бях за едно ново екипче, което не знам дали забелязате, но искам да ми напишете дали има кеф или не и дали ми отива, защото мен си има кеф в принцип. Ако искате подобен модел или си харесате нещо, сайта на Motor-Z с нашия код, спестявате пари и изглеждате мега свежарки. Ей, сега се приобличам, разглавям го и го фърлям обратно в багажника. Аз нямам сили вече да говоря, тази жега наистина много ми взе тока. Много съм уморен, но това беше от нас, приятели, успешен финиш. Дамасцена 2024, пак много се радвам. Благодаря ви, че гледах до края. Ударете на палка на видеото, абонирайте се на канала и се видим следващия път.